Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Започваме с първо ниво, където както виждате се пускаме с някаква топка. Оле, направих салто! Мале, какви трикчета само! Да видим какво следва. Охо, тук имаме рейнбоуче. О, не! Не трябва да си показвам тялото наяве. Така, сега мога да продължа със своите акробатични действия. Дори щупих стъклото с краката си и накрая завърших точно за 27 секунди. Следващото ниво се казва Google Chrome T-Rex. Мисля, че няма човек на света, който да не знае за него. На всеки му се е случвало да няма интернет и да се покаже тази малумна игра, която всеки е изпробвал, понеже като нямаш интернет, се чудиш какво да правиш. А сега аз ще се опитам да мина това ниво. Оле-ле, за малко да си закача опашката. Така трябва да се пазя от тези отвратителни кактусчета. Game over! Окей, okay, you won, pretty cool, ха? Естествено, много готино. И честита ни победа! Find a way out. Добре, трябва да намеря начин да се измъкна от тази къща. Тези шкафове изглеждат заключени, но ето тук мога да отварям тези. Добре. Охо. Така, зад картината открих някакъв ключ. Но този ключ е за тези шкафове. Вуаля, открих ключът към вратата. Отварям. Оу, оу, оу. Тук има електричество. Ще го изключим. След което се махнаха лазерите от ключа, с ключа ще отключим кролбара, с кролбара ще махнем тези дъски. О, боже, колко яко ниво само. Къде изпаднах? Оле-ле! Това ми прилича на килия обаче. А сега да чака, аз имах кролбар. Защо не мога да го използвам? А да му се не види. Охо, мога да махна покривалото от леглото. Вземам това. Махам той, вземам отверката и сега ще отключим тази врата, нали? Или по-скоро задната. Добре, нека пробваме с задната. Ето така. И GG. Ниво, което се казва Two Ways. Така, нека видим какви са нашите варианти. Да изберем горният път и да изберем долният. Нека изберем първоначално долният и да видим какво ще се случи. Така, слизам надолу. Оу, оу. Jump. Добре, скачам. Уху! Това изглежда яко. Охо, джетове! Разкарайте се от мен. Да не ме изхвърлите нагоре някъде си. И please wait. Добре, чакам. Само че ръката си замина. Оле-ле, сега продължаваме с rope swing. What? Какво направих току-що? Връщам се за втори опит и този джет не знам как стигна до тук, но сега ще се постарая да го мина. Така, минах rope swing-а и финиш лайн. А сега е време да опитаме и горният път. Да видим дали той ще се окаже по-интересен. О-о-о-о! Какъв е този мост? Damn it! Така, сега надолу. И трябва да внимавам да не спадна. О, всъщност аз дори съм бавен. Очаквах да съм по-бърз. Няма значение. Оу, това може да свърши зле. Дини. Мале! Как плюкат само. Това обаче беше по-лесният път. Добре дошли в Stickman World 3. Оу, оу! Добре, измъкнах се от първият стикмен. Следва някаква нинджа, която ме уби. Така, този път успях да премина успешно през него. Следва някаква с лед. Само че вместо лед са сложили стъкла. И тук още бях жестоко обезглавен. Добре, преминах, само че останах без крака. И о-оу! Тук имаме призрак, който изглежда наистина много опасен и точно така. Само с един докос той успя да ме размаже. Започваме Pogo Fight Epic. Този мап е игран от над 10 000 човека и рейта му е 5 от 5. Представете си, това може би ще бъде най-интересното ниво, което съм играл някога. Добре дошли в каменната ера. Така. Тук имаме някакъв, който казва А и след това НА. Глогла какво?
Мале, инструментите, които са направени, са наистина впечатляващи, но както виждате, те не могат да ме убият. Минахме каменната ера, след което имаме бонус файт с Диня. Не трябва да я подценявам. Следва епохата на желязото, където вече оръжията стават смъртоносни. Така, само не знам какво прави тази катана тук, но ще се опитам да я преодолея. Без искам обаче, малко си попречих с тази брадва в задника. Човек с два меча. Да ти разкараме единия. Оу, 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 оу! Добре, взех го и него с мен. Разкарах брадвата и си оставих меча да стърчи като нещо наистина странно. И ето, че стигнахме до средновековието. Тук вече дори имат и щитове, но това няма да ми попречи да ги убия. Все пак аз съм въоръжен. Така. О! Мале! Добре, че се измъкнах. О! Този пич изглежда обаче наистина смъртоносен. Така. Успях да го убия. Само не падай върху мен. Оле, жив ли съм? Добре, оживях. Мале, погледнете. Няма що. Умрях в средновековието. Ropeswing Neom. Нека видим колко як може да бъде този Ropeswing. Олеле! Това ми изкара акъла. Надолу хващаме се за туй. Мале, прилича на жабка. Ей! Колко лошо се хванах. Така, може ли да се хвана по-добре? Да. Добре, ма то нямаше и нужда. И GG! Fortnite Golf Cart. Да се раздвижим с този голф карт. И тук убиваме един човек дори с него. Прегазих го. Мале, бутам някаква постройка. Пази се! Охо, качихте на бронята. Еха! Взех ти главата като трофей. Jetfall Impossible. Няма невъзможни неща за мен. Затова аз ще докажа, че това нещо е possible. Само ако мога да се измъкна, ще бъде много добре. Трябва да бъда максимално плосък. Така и да се въртя. Ще е добре. Ау, чакайте бе! Аз тук си поправих път. Така, добре. Стигнах доста надолу. Оу, оу. Бях обезглавен, но останалата част от тялото ми успя да премине. Започваме с последното ниво, което се казва неоновите игри. Хвърлям тази топка и какво стана? What? Защо се върна чак на тук? Теми, да му се не види. Все едно нищо не направих. Але, хоп! И продължаваме нататък. Уху! Това беше добро. Само че заседнах. А да му се не види. О, дори този път с две успях да го оцеля. Но ще премина жив. Това е важното. Така, продължаваме с World Troll. Убий ги и двамата. Всъщност само единия. Другият остана тук. Part 2. Тъй. И финиш лайн при димите. Хора, до тук ще приключвам с този епизод на Happy Wheels. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!